Добър ден, уважаеми гости и участници в 26-та национална текстилна конференция "Традиции и иновации в текстила и облеклото". За нас е удоволствие да ви представим постиженията на студентите на Югозападен университет Неофит Рилски, Благоевград, учениците от професионална гимназия по облекло Княгиня Мария Луиза, град София, и професионална гимназия по дизайн Елисавета Вазова, също град София. Насладете се на колекциите на младите таланти. Желая ви приятно гледане! Модното ревю ще започне с колекция етнопроект на студенти от втори и трети курс на специалност мода към факултета по изкуства на Югозападния университет Неофит Рилски, Благоевград. Тоалетите претворяват традиционната българска носия, вдъхновена от богатството на декоративните техники в съвременна визия. Дизайнери на колекцията са Жаклин Бъчкова, Йорданка Тодорова, Йоана Мирчева, Милиса Стайковска, Татяна Контрощикова, Таня Велева, Стефи Ангелова и Стефи Сафиева. Студентската колекция, която току-що видяхте, е реализирана под ръководството на доцент доктор Татяна Христова, главен асистент доктор Милка Александрова, главен асистент доктор Русица Рангелова и старши преподавател Мария Онтева. Следващата колекция, която ще видим, се нарича "Младост" и ни е представена
представя Милена Перчинкова от четвърти курс, специалност дизайн и технологии за облекло и текстил към Техническия факултет на Югозападен университет Неофит Рилски в Благоевград. Колекцията е реализирана под ръководството на главен асистент доктор Оме Капанък. Извинявайте. Предстои ни творческа разходка в професионалната гимназия по облекло Княгиня Мария Луиза, град София. В риото ще бъдат представени дипломни проекти на Ася Иванова, Мина Благоева, Сарина Петрова и разработки на облекла от практически занятия на 10-ти Б клас под ръководството на инженер Мария Колева. Моделите са изработени без кройки, по молажен метод, създаващ специфични умения за безкрайни възможности в проектирането.
Колекция, която е експериментална и се нарича Етнопоп, на учениците от 12 клас по моден дизайн на професионална гимназия по дизайн Елисавета Вазова с ръководител Милена Велиова. Колекцията е осъществена в колаборация с етно-джаз певицата Нина Николина. Автори на колекцията са Анета Дойкинска и Мария Парушева. Сцена. И накрая искаме да благодарим на Научно-техническия съюз по текстил, облекло и кожи за поканата, за тяхното сътрудничество и добрите дългогодишни практики. Отправяме специални благодарности на доцент, доктор инженер Ивелин Рахнев за предоставената възможност студенти, ученици и докторанти да представят своите постижения. На ректора на Югозападен университет Неофит Рилски, професор доктор Николай Марин, на декана на факултет изкуства, доцент доктор Валерий Пасмартаджиев, на ръководителя на катедра изобразително изкуство, доцент доктор Диана Захариева и разбира се на професор доктор Емил Куков. Желаеме на всички успешна конференция! Може ли всички да дойдете участници в конференцията за снимка на сцената?